Все по-хубави новини. Вижте. Трябва да се научим да коткодякаме, защото ние сме кокошки. Излезе доклада, според който България е готова да приеме еврото на 1 януари 26 година. Това е супер. Еврозоната е шампионска лига. И има шанс да ви закарам в шампионска лига. Карахме българите в еврозоната. Всички българи трябва да се научим да коткодякаме, защото ние сме кокошки. Вие може да сте, но ние не сме. Евроталибаните може да сте, но всички българи не са. Кокошките, които викат на поря, ела одушини, и които викат на лисицата, ела изящни. Да ви кажа честно, умирам от смях, като си помисля как ще живеят всички тия евроталибани, дето сега се надяват на еврото. Какво ги чака? Защото в момента правим точно същото, което правеше Гърция преди кризата. Без никаква разлика. И само за миналата година от Гърция са избягали 1,5% от трудоспособното население в рамките на една година. Благодарение на еврото и на политиките на еврозоната. Просто тия, които сме умни, пак ще се оправяме. Обаче всеки, който е достатъчно глупав да вярва на еврото, хо-хо! И ако ти си патриотичен българин и искаш да направиш нещо, за да спреш ограбването на парите на валутния борд и загробването на българите с това евро, влез в профил ми, виж първите 3 видеа, сподели ги и направи това, което съветвам там.